Здравейте, скъпи мои Блест Лавчета! Благодаря ви, че отново сте с мен, Блест Лав, в нашия канал. Това е видео от рубриката Блест Лав Муд, в което видео ще ви споделя нещо много-много важно, което по няколко пъти годишно в контекста на разговорите ми с клиенти се оказва, че е доста, доста често срещана тенденция. И това видео до 10 човека в подобна ситуация да достигне, ще бъде един огромен успех. Започвам с една по-далечна история, която бях чула от моя позната преди години. Тя в 20-те си години е имала връзка с по-възрастен от нея мъж, доста по-възрастен от нея мъж. Тя е с такъв тип дедиш проблеми, в смисъл лош контакт с бащата и оттам търсене на тази подкрепа, опора, защита, закрила, сигурност от по-възрастни мъже, с които да има интимни отношения и връзки след това. Като тя ми беше разказала как дори е пребивавала в психиатрично заведение, след като този по-възрастен мъж, тук не става въпрос колко е възрастен мъж, просто нейната ситуация била такава, имал е алтернативна връзка с друга жена, изневерявал е, докато са били във връзка, и тя, понеже го усещала това нещо и го е засякла, и е започнала, нали, да му прави реплики за това, че усеща, че нещо се случва и така нататък, че той не е честен с нея. И стига до момент, в който той убеждава, че тя има психични отклонения, психични проблеми, трябва да постъпи в психиатрично заведение да се лекува, защото това нещо, което тя го казва и го твърди и го мисли, изобщо не е истина. И се стига до момент, в който той наистина е вкарвал в психиатрично заведение, където тя пребивава примерно 2-3 седмици. И той през това време си е с тази жена, с която там изневерява, при което се оказва, че той всъщност е изманипулирал момичето, че има психически проблеми и отклонения, и съответно е вкарал в лудница. Разбирате ли за каква безскрупулност става дума? Но това е така, една от по-тежките форми. Един вид, ако мъжа има пари, ще те вкара в лудница, ще да не те вкара, ще я плати и ще убеди, че си луда. Но по-злободневните истории от този тип са дами, които се обръщат към мен с това, че примерно партньора проявява някаква агресия към тях, опитва се да им промени ценностната система, начина на мислене, начина на световъзприятие. Това става, разбира се, чрез различни психологически интервенции, би ги нарекла, с които се опитват да подменят начина на мислене на жената, и ако той не отговаря на начина на мислене на мъжа, мъжа започва да употребява тормоз психологически към нея, в който да й казва, че нещо с нея не е наред. Това най-често се случва при мъже, които не са толкова манипулатори, колкото са хора с сериозни психологически отклонения и хора, които са изключително като черна дупка, от която не знаеш какво ще излезне в един момент. И понеже съм срещала доста ридинги, в които дамите откровено ме питат въпроса: къде греша аз и защо получавам това отношение? С какво го провокирам аз това отношение? В мен ли е проблема? Те откровено задават такъв тип въпроси, защото, честно да ви кажа, аз колкото и да съм креативна по създаването на въпроси, понеже в моя живот няма и никога не е имало подобен тип психологическо насилие, да го кажем, или не дай си Боже физическо, моят мозък не работи на такива обороти. Аз не бих се сетила за такъв тип въпроси. И дамите сами си ме питат това, защото ако на мен, нали, дама ми каже, мъжът е агресивен или така и така се държи, аз бих предложила въпрос, нали, защо мъжът се държи по този начин.
Обаче никога не бих се сетила да попитам тя с нещо, провокира ли го. Мой мозък не работи на тази честота, защото аз нямам такъв личен опит и съответно не мога да произведа такъв тип въпрос. И те сами ме питат за тези въпроси, когато сме ги разглеждали. И действително масово в повечето случаи излиза, че момичетата нямат абсолютно никакъв проблем. И после те ми казват: благодаря ти, че ти ми каза, нали, ми го показа и аз разбрах чрез теб, че не е проблема в мен, че не съм луда. Разбирате ли, точно такива думи употребяват и ето сега аз говоря по тази тема, понеже покрай един личен ридинг на една дама в такава ситуация се сетих и за тази моя позната, сетих се, че и друг път съм правила такива ридинги, сетих се, че всъщност момичетата сами ме питат този въпрос, аз с нещо провокирам ли го? И исках да ви направя това споделяне, защото, както казах, и 10 човека да го чуят, които може да са в сходна ситуация, е добре да се знае, да се чуе, че има и такива други казуси и че много рядко жената е провокатор. Ако един мъж ви казва: ти си луда, ти не мислиш нормално, ходи се лекувай, ходи на психолог, ти съсипваш нашата връзка, може би в 10% от случаите би могло да е истинската истина. Но в 90% от случаите това ще бъде или човек, който е изключително голям манипулатор, както случая, който ви споделих с моята позната, където говорим за тотална манипулация. Ще те вкарам в лудница, докато съм с любовница и да не ми пречиш, да не ми досаждаш. Това е манипулатора. Но когато става въпрос за човек, който наистина ви мисли за луди, ви го нали, втълпява, това значи, че този човек има много сериозни психологически проблеми. Той самия за лечение. Надявам се тази информация да съм така помогнала на някой да разбере, че не е единствен, да търси отговорите, да търси истината. И се радвам, че има такива дами, които на мен пък ми отварят очите за въпроси, за които аз не бих се никога сетила. И съответно мога да ви дам и до вас да достигне подобен тип информация в общия принцип, да имате предвид, че и това съществува и да сте по-наблюдателни, защото в днешно време така статистиката сочи, че все повече хора има с изкривена психика и от тук нататък ние трябва много сериозно да наблюдаваме за такива признаци в както личния, така и в социалния ни живот. Това беше от мен. Ако желаете, имате някакви търсения и такива въпроси, може да разчитате на мен. Контактите са под видеото. Чао, блестова!